3 пъти сме били, Канада 5 пъти и Америка. Вече имаме телевизия, стига до там българска. Вестници се издават. Нали, църквите имат и неделни училища за децата на някои българчета, които искат да пратят детето си да си запази езика, да си запази традицията. Навивахме ги с години да си пратят децата в България през лято, да почитат и да целуват ръка на баба, дядо. Нали, не може. Казахте с мои пари един малко такъв битов въпрос, но хората сигурно се интересуват. Вие сте пенсионер, получавате ли пенсия? Аз нямам пенсия нито в Америка, нито в България. Аз съм работил като на супер ниво в най-известните, първо, като педагог, учебни заведения в света. Това е първите 500 семейства в света пращат децата си в Итън. Мартин Уайтли е моят ментор в Итън. Сега има Мартин Уайтли Хол, големата спортна зала там. Аз съм дясна ръка на полковник Танън, който пък е дясна ръка на Чърчил по време на войната в In the War Office. Значи героя на кампанията на Ардените, 2 пъти ранен. Дава му кралица Елизабет Чартър да направи спортно ориентирано училище за другите 500 семейства, където е и сина на султана на Бруни, най-богатия човек на планетата. Искам да знаете, като шеф на спорта там, аз направих възможно моите ученици сега, за който ви споменах, Дейвид Хейман, стана милиардер с първия си филм на Хари Потър. Той има 7 Хари Потъра. Другия ми ученик, Ръст Тайтълман, е продуцента на един от най-големите музиканти за вечни времена, Ерик Клаптън. Моят ученик си живее в имението сега край Ню Йорк. Ръст Тайтълман се казва. Тоест не се издържате от пенсия? Не, просто ви обяснявам, съм треньор на олимпийски отбор на Великобритания за Мексико 68, Мюнхен, като се стреляха 72. 2 пъти световен шампион за професионалисти. Колега, само дръпни малко камерата в тази посока. Понеже хванахте тази книга, тук също... Това са 2 медала за световни шампионати за професионалисти. Кристал Палас 70-та и Каос Руе 74-та. 78-та в Женева съм втори от ски и скълчен глезен за един удар. 12 години аз съм на върха. И тогава чековете от тия състезания са ме обезпечили до известна степен, за да мога аз да отида на стипендия при Ли Страсбърг, учител на Ал Пачино, на Робърт Де Ниро, на Дъстин Хофман, на Мерилин Моро и т.н. да завърша театралния институт първо, след това кино и след това да бъда режисьор по сценарист в Холивуд. Така, тук виждаме, наред с заявленията и партийните документи, поезия. Книгата ми с поезия... Други книги. Къде е пресечната точка между политиката и беше поезията? направена като рекапитулация на моя живот на Запад. Рекапитулирам. Сега, тук най-продаваният български художник за вечни времена, казвам, и от класиците е по-продаван, се нарича Николай Панайотов. 43 ескиза вътре на всяка страница има тук на Николай Панайотов. Същия в момента прави 3-те издания на 3-те опери на Вагнер, костюмите и декорите в нашата национална опера. А в Париж министъра на културата Джак Ланг му даде най-хубавото студио срещу Лувъра, от друга страна на реката. Искам да знаете, българите по света също лелеят и милеят за българската култура и национална идея. Даже повече. Но ние ги прогонваме зорлем. Най-ми е тъжно за нашите велики, талантливи, красиви, млади хора, които ние зорлем им извиване ръката да се махнат от България. Никой не мисли какво ще стане после. Това е причината аз да влеза в политиката и да направя това национално патриотично. Това е символ верието ни. Когато турите тия 12 точки, символ верието. Може ли да зачетете? Разбира се. В това силно верието, ама то с най-обикновен език, за четвъртокласник ще го разбере, че ние се бориме за твърдо устояване на българска национална памет, развитие на духовните ценности, съхранили нашия народ през хилядолетията, битка с нихилизма и чуждопоклонничеството. От тук почвам аз. И след това, национално отговорна политика в всички сфери, свързани с интересите на българите. Не с Тринка ми Гюрга в Руанда Урунди. Тук българите. Не комунистически интернационал на Георги Димитров, Васил Коларов и компания и Сталин. Не. Тук българите. Нов тип патриотизъм, далеч от омрази и тесноградия. Общонационална кампания за популяризиране на главните постижения на културния принос нас, на българите през вековете. Вижте амфитеатъра в моя роден град Пловдив. Ще се разплачете.
Ние имаме такива невероятни места. Ние можем да правим толкова пари само с туризма, да не говорим за другите. И какво става? Идват мафиотите и започват вече, те са в абсолютна връзка с управляващите, независимо от коя партия са били, през целия преход. И оттам вече те си правят тяхна си политика. Политиката на джунгловия капитализъм. Аз не се съгласявам с джунглов капитализъм. Трябва да има фейрплей на тази свещена територия. Имате ли на български любимо стихотворение, с което да завършим? Разбира се. Аз имам цяла книга с български, но Кое... важният момент е България обрулена, България погазена, България линчувана, България намразена, България ограбена, снижена на колене, предсакана, разплакана със 7-вековно бреме, но красива си, коприва си, съдба си ми отровна, ти няма си, простряна си, но майка си съдбовна. Обичам те, отричам те, боля с твоите болки, прегръщам те, разгръщам те, безкрайни обиколки. Изправяш ме, отравяш ме, изстигаш ме духовно, привличаш ме, отблъскваш ме, разбиваш ме основно, но началото и края си в космическа задявка. Ти ада си и рая си и стара келимявка, подай ръка, задръж ме в утробата си свята, разбрах, че нямам други родител на земята. Затова говориме тук, за нашата родствена връзка. Без род и родина, хора да са без любородие, хора да са фиданки, които всеки може да ги откъсне и да им прекъсне растежа. Много благодаря за този разговор и успех на всички начинания. Удоволствие е мое. Живи и здрави!